Здравейте, хора! Ние сме Айде БГ! Аз съм Стели. А аз съм Сабрина. И да, ето това са желетата. В първа част видяхте, втора част не успя да се качи. Ние бяхме стигнали до пяната за бръсене. Слагате един слой пяна за бръсене, след това доста бъркате, доста, за да не се вижда, че има пяна за бръснене, трябва да стане само смес. И после добавяте малко по малко боракс. Първоначално, като го вземете от купата, ще лепка, но после, като го размачкате, няма да лепка. Толкова много лепнеше, че ние едва си го отделихме. Да, защото ние не сложихме чак толкова с боракс. Слагахме само по една ложичка, а то трябва малко е така да сложиш и просто бъркаш. И по този начин се прави. И наистина, това ние сме го правили. Това, което ви го показахме в първа част, е това. Да не кажете, че сме си го измислили. Абсолютно. Извинявай. Просто! Не можа да се качи втора част, аз я изтрих, както винаги. За това сега... Да. И сега ще ви покажем трикове с слайма. Те не са много, те са 3 и само едно от тях най-много ме кефи. Балончетата ли? Да. Добре. Нека да започваме. Сега ще направим балончето. Просто хейто така. Сега ще пробвам пак. По-долу не се вижда. Извинете, хора, но просто искам. Сега това ни е барплода и ще се пробвам да го направя, за да видите по-точно. Само да го намачкам малко. Така ще видите май по-добре. Просто така чакам, разтягам малко по малко и малко по-хубаво трябва да го направя. И след това има балончета, които много готино се пукат. И сега хващаме и леко по леко разтягаме и рязко таковаме, но на мен не знам защо, но преди малко ви се получаваш. Ще пробвам с другото. Да, наистина. Кое е моето? Това. Не знам защо не се получава, но допреди малко аз не можех да го направя, а сега тя прихвана от мен. Тя е зад камерата, за това я чувате. И чакайте, сега ще пробвам. Малко настрани. Не, много да адка. Вижте сега, ще се пробвам отново. За малко! Извинете, хора, че трябва да гледате как се трудя това часа. У нас и зад камерата си яде близалката. Може да чувате някакви... Нищо да се вижда, защото камерата от другата страна. Що годе? Започваме с второто, защото вече на тях и последно. Кое е моето? Гадното. Напишете долу в коментарите, кое желе повече ви харесва, моля ви. Все тая. Не се тая. Чакай, сега ще правя с твоята. Стой! Нали по-хубаво желе? Ако е по-хубаво, ще стане. Тоест, двете аз мога, ама сега нещо. Много се трудя. И за това. После в края на клипа ще се пробвам пак. Така, сега съм наред аз. Тинг-тинг! Сега, аз ще ви покажа един трик. С това... Аз съм зад камерата. Да, тя е за камерата. Тесто, вижте сега. Първо ще си го размачкам като тесто. Размачвам. Сега. Доста е готино, нищо, че така изглежда тъпо, но е готино така да се свлича надолу. Вижте сега. Сега, тя не може да направи това. Да ви го покажа ли аз? Не! Не! Сега аз ще ви покажа и ако успея веднъж, успея. Ако не успея, не успея. Добре. Сега, малко надолу. Сега.
Взимате жилето. Аз преди малко не можех да го направя, тя можеш. Желето. Извинете, че сърбам зад камерата, ама смуча си близалката. Втори дубъл. Тя се смуча близалката. Бум. Еми добре, край и това е от мене, вече се нервирах. Много е заухава. Аз не съм заухава. Сега ще ви покажа третото. Няма да се виждаш. Сега ще направим ето това. Дай малко по-насам камерата. Просто сега ще си го направя. Ето по този начин. Машки, искам аз! Сега започваме от начало. Просто си го размачквате хубаво желето или слайма. Много приятни. Мен ме кефат звуците, кефи ме ето това, как го правя. Маршато не се вижда нещо. Малко по-надолу. Извинете, хора. За каква? Добре, накарах я да спре. Мъкни. Много е готино, хора, направо. Просто ей така, ще направя едно топче голямо и е така. Още по-готино е. Обичам! My love, love, love. Марс, твоето гадно желе. Oh my god! Сега продължаваме. Извинете. Продължаваме. Може да разчувате някакви шумове, но съжалявам много. Сега ще се пробвам от начало да... Айде, хората не искат повече. Ти няколко пъти го направи. Да. Най-накрая. Ако знаете какво е зад кадър... И така, долу в коментарите може да напишете, че моето желе е по-хубаво, нали? Може да се абонирате, да харесвате всички клипчета. Много извинете, че няма втора част от слайм. Но просто аз го изтрих и не можа да се качи. И ви обяснихме как се прави, затова е доста лесно. Можете да намерите и други клипчета. Но все пак дайте палец, абонирайте се и нямаше как да почнем от начало или нещо такова. Да, защото пак трябва да правим. Твърде работа. Да, но... Едва направихме тези. Понеже аз другата седмица заминавам на море, тя по-другата няма да качваме много клипчета наскоро. И съжалявам за това, но може да качваме от морето? Аз едно, ти едно. Не знам, не може, защото нали сме айде беге. Ние сме както и да е. Да. Както и да е, ще ви се реваншираме с giveaway или нещо такова. По-другата седмица ще направим страшно много клипчета, за да се реваншираме. При 10 абоната ще направим giveaway. Да, а ако няма 10, няма giveaway. Да, а giveaway е с подаръци. Ей хора, абонирайте се, дайте палец нагоре, имаме мен в описанието, във всеки клип ще ме има. И... коментирайте! Да, коментирайте, може да направим и така, където вие пишете в коментарите и ние въпроси и отговори, т.е. Да. Обичаме ви! Чао! Чао!